Да поздравя всички с настъпващата пролет и още веднъж да благодаря на всички колеги и във ваше лице на всички ученици, които открихме пролетта с почистването за един час, двора, класните стаи и всички онези помещения в сградата на Търговска гимназия. Не си спестявам да кажа, че това го направихме в деня, в който соло доктор Петър Берон беше в пролетен празник. Спокойствието в сградата ни даде възможност да осъществиме своите намерения и ние ги направихме така, както ги бяхме запланували. Затова ви благодаря от сърце. И тъй като второто предизвикателство е направено от синдикалното ръководство в косотиите на Даскала, така че ще предоставя думата на председателя на синдикалната организация, който да каже какъв е редът по-нататък, и на всички вас отново желая този ден хубав, слънчев, да продължи такъв до края на този ден, на този месец и на тази година. Благодаря ви, колеги. Има думата Майя. Благодаря. Първо и аз искам да приветствам настъпващата пролет на всички колеги. Да сте живи и здрави, да сме усмихнати колкото се може повече и така позитивно настроени, както сега в момента, така се чувстваме. Следващото предизвикателство, както каза госпожа Аврамова, е предизвикателството на Даскала, посетиите на Даскала. И както виждате всички, сега сме се постарали и сме взели инициативата в ръце доброжелателно и всеки от нас се е постарал да направи нещо интересно и вкусно. Освен, че ще дегустираме това, което сме направили, ние ще го оценим и за тази цел, и не само за нея ден, сме поканили и представители на училищното настоятелство, които ще помолим сега те да участват и да бъдат жури за това, което ние сме направили. Значи това са Цецка, Лило Поларо, къде е госпожа Бошкова, че я виждам? И госпожа Бошкова. И също така, в този хубав ден и този празник, който сме събрали тук, искаме да почетем още един наш колега, който така наскоро отново колежка, която наскоро стана отново баба. Това е Елена Иванова, да е жив и здрав внука Йоан. И по стара традиция, която така тече тук в нашия колектив, да й подарим нещо от нас. Това е едно албумче за майката, моя първи албум. Да си слагате снимки, да си записвате. И тук една картичка от нашия колектив, ако позволиш да я прочета. Честито внуче, мила бабо, нека неговото излъчване осветява вашия дом, да бъде най-голямата ви гордост, да ви почита и уважава, когато порасне, да бъде това, което вие не сте успели да бъдете. От колектива на Дарякция, да ви стига, като му дойде времето. Ама ние когато се оценяваме. Уважаеми дами и господа, след дългото дегустиране и тичане по вкуснотиите, кавички го казвам, тичане на тези прекрасни вкуснотии, които сте предложили днес с причудливото название вкуснотиите на Даскала, ние в журито бяхме наистина затруднени и въпреки нашите оценки написани, всеки разбира се за себе си по-отделно, говоря за шестобална система, си определихме. Мога да кажа, обобщавайки всичко, което видяхме и опитахме, че 90% от нещата, които като даскали сте предложили, си струва да направим един конкурс против Мелничарското училище. Това. Искам да кажа, да Професионална гимназия по хранителни технологии, да свърлим едно вкусно предизвикателство
Това ви го предлагам. И да се явиме, да се явите на един така конкурс с тях. Да, да, под заглавието ние го можем. Това е една приятелска ръка протегната и мисля, че те също могат да откликнат на това нещо и да кажем след великденските празници може да се направи нещо подобно. Аз предлагам поето на читалище. И предлагам да го водя аз тъщо. Пак, не, не, да. Това разбира се в... Това разбира се за спомена на госпожа, Аврамова. Вече говори много, защото ние сме си говорили от два дена насам за изявите на сцената. Така че аз ви предлагам едно такова културно, кулинарно, вкусно предизвикателство. Да, може и шоу да бъде. Значи, казвам и така набързо минавам ретроспективно през номерата като оценки, сумирани от трите нас. Значи, петици имат и 12 номер. И 20 номер. Кусноти. 25-ти, 22-ти, 16-ти с по-голяма от петица. Значи говоря от 5 нагоре. 24-ти, 17-ти, 14-ти, 21-ти, 28-ми, 30-ти, 29-ти, 23-ти, 26-ти. 13. Това са все номера, които имат, оценки над 5. 5 и над 5. Като казвам над 5, не съобщавам оценката крайна, защото трето място се присъжда, ето това вече е да, разковничето и вкуснотията, на 29 номер. А това е Валентина Монева, която... като наградение се задължава да посреща всеки сезон с ново кулинарно изкушение, което да бъде дегустирано от колектива на търговска гимназия Васил Аврил. Получава малки тайни и от така. На камерата, заповядай. За тези колеги, които не знаят кой е. Второ място на това пролетно кулинарно вдъхновение, ако така го чета Бетучила, като заглавие на тази грамота, е за 29 номер. Роло, което е направено от Илиана Горанова. А, качамак, като награден се задължава също да посреща всеки сезон ново кулинарно изкушение и да бъде дегустирано от колектива на търговска гимназия и ние с другито. И така отиваме към първа награда, която всички очакваме да чуеме. Това е единодушната пълна шестица на 16 номер. Гоанка Моле. Заповядай. Няма да чета, но то е същото. Да направиш друго, Гоанка Моле. Две продължения, за да го вкусим всичките. Ние. Абе, понеже разбрах... Това е извън камерата, но няма значение. Понеже разбрах... Не бъди извън камерата. Виж камерата. Ще си ти викам, не съм е целувал скоро. Да, госпожа Бошко отправя малка забележка, но това е началото е сложено за новото ръководство за следващия път за това още награда. Браво! Защото тези вкуснотии наистина са много. Браво! Браво!